Чикаго откриха първата по рода си българска търговска камера в Средния Запад. Bulgarian Midwest Chamber of Commerce има за цел да обедини родните бизнеси в Илинойс и съседните му щати и да спомогне за развитието им с обучение, програми и колективни инициативи. Според вице-президентът на организацията Саша Иванова, това ще популяризира още повече българската култура в региона. Съм щастлива от спътването на тази организация и се надявам да се помагаме за напред. След 150 годишна история на българската емиграция в Чикаго е време за такова търговско сдружение, каза генералния ни консул в града господин Светослав Станков. Една от нещата, които най-много ми липсваше, когато е нас, беше една голяма камера, която да обединява българските бизнеси, така че не просто когато се срещам с социални лица да представям отделни български бизнеси, а ги представям поне в по-голямата част. С това пожелавам успех на новата търговска камера за повече членове от дребен, среден и голям бизнес. На официалното откриване на българската търговска камера присъстваха собственици на български бизнеси от Чикаго. Директорът на търговската камера на Арлингтън Хайтс Джон Ридуър, Тони Фераро от офиса на щатския сенатор на Индиана Майк Браун и комисарят от окръг Кук Кевин Морисън, който сподели полезни ресурси за всички присъстващи. Такъв, например, е порталът на Кук County smallbusinesssource.org, който предлага безвъзмездна помощ както на нови, така и на утвърдени компании. Освен бизнеси и официални лица, откриването на BMCC премина под звуците на дует Six Vibes и изпълнението на Светър Дославов, а за вкусната българска храна се погрижиха от родната кетеринг компания The Health Cuisine. Повече информация за организацията може да намерите на bmcc-chicago.org.